Тя е произведение на изкуството. Истинско инженерно чудо. И е създадена, за да е по-добра от една легенда. Правим само една кола и то само поведнъж на 10 години. Най-известната марка на Франция се завръща с чисто нова кола за 2,4 милиона евро. С мощност 1500 конски сили. Наречена Chiron. Ако кажем, че искаме да създадем кола, която развива максимална скорост над 400 км в час, трябва да се справим. След почти 10 години разработки, най-после е време автомобилите да ни изумят с нови постижения. Това е нещо като предварителна изработка. Преди марката да предложи колата на пазара, първо трябва да премине бариерата от 400 км в час. Вижте това. Всеки ден е важен. Няма място за грешки. Само веднъж на всяко десетилетие можем да погледнем отвътре какво се случва в последните етапи от създаването на следващото Bugatti. Bugatti Chiron, следващата супер кола. Добре дошли в Молсайм, Франция. Тази земя е с богата история. На нея от поколение се намира домът на автомобилите Bugatti. Намираме се в ателието. Това е мястото, където произведохме всички модели Veyron. Сега трябва да адаптираме ателието към новия модел Chiron. Това е една от най-необичайните автомобилни фабрики в света. Тук всичко е като в дюкян на занаятчия и рядко някой бърза. Само че днес напрежението е осезаемо. Остават само 6 месеца до началото на производството на новата хиперкола на марката. Разполагаме с малко време, за да подготвим фабриката. В момента сме като на състезание. Ще бъдат произведени само 500 коли, а на етикетчето с цената на всяка от тях ще пише 2,4 милиона евро. И то без екстрите. Но две числа се набиват на очи. – 1500 конски сили на двигателя и целта да бъде надмината максималната скорост на предния модел. В момента държим световния рекорд за скорост за суперспортни коли с постижение от 431 км в час. Новият модел ще е значително по-бърз. Това е похвална цел, но преди марката да успее да я постигне, първо трябва да разработи колата напълно. На този етап от разработката сме под голямо напрежение. Трябва да използваме знанията от прототипа за серийния модел. Остава ни да направим последните изпитания. Много е важно да се уверят, че Chiron работи правилно. Много малко неща в тази машина са нормални. В съвременната история няма друга кола, на която да й се е налагало да стига до пределите на физическите закони, за да надмине предшествениците си. Винаги има физически граници, създадени от техническите обстоятелства. Но границите могат да се местят. През 2005 марката представя Veyron. В автомобилния свят рядко се появява нещо подобно на този автомобил. Клиентите, които притежават Veyron, имат пълно основание да смятат, че колата им няма равна. Само че 10 години по-късно нещата стоят различно. Конкуренцията следва компанията по петите и марката се нуждае от нова машина, за да опази своя рекорд за най-бърза кола в света. Целта ни се събираше на един ред. Направете всичко значително по-добре от предишния път. Когато проектът започва, целта е ясна. За разлика от пътя. Когато започвате такъв проект, в който ще стигнете до предела на възможното, ако знаете всичко предварително, би било много лесно. Но нещата не стоят така.
Първото голямо решение на екипа засяга най-важното от проекта. За да постигнат нов рекорд, им трябва съвсем нов двигател. Пазарните специалисти гадаеха дали колата ще е електрическа, хибрид или отново ще е супер кола с двигател с вътрешно горене. Инженерите решават, че най-добрата тактика би била да използват за основа прочутия двигател W16 на Veyron. Най-важното изискване е да увеличим конските сили. Вдигането на залога е запазена марка на автомобилната индустрия от самото й начало. Всичко започва през 1886, когато германският изобретател Карл Бенц слага едноцилиндров двигател с мощност по-малко от една конска сила на триколка. 20 години по-късно, през 1908, Хенри Форд качва света на колела, като представя модел Т. Тази кола променя обществото със скромните си 22 конски сили. 47 години по-късно се появява първият сериен модел с мощност 300 конски сили. Но ще измине още половин век до появата на Veyron, който е 3 пъти по-мощен. По света има много супер коли с силни двигатели. Те са мощни и се движат отлично. Да създадеш уникален дизайн, произведение на автомобилното изкуство, това е предизвикателството. През 2010-та светът на колите е съвсем различно място. В началото на новото десетилетие над 50 серийни модела предлагат над 400 конски сили. Почти 60 модела с двигатели с мощност над 500 конски сили. Има и около 20 модела с двигатели с над 600 конски сили. Това е златната ера на вътрешното горене. Мисля, че конкуренцията улеснява живота ни. Колите на конкурентните марки те вдъхновяват. Преди Veyron е бил сам на върха. Но вече има поне 5 различни хиперколи, които са с двигатели с мощност над 800 конски сили и развиват максимална скорост над 340 км в час. Автомобилният пазар е индустрията с най-много предизвикателства в света. Тя е много развита и има хиляди инженери, които постоянно търсят нови технически решения. Chiron е може би последната най-добра хиперкола на своята ера. И зенитът на епохата на вътрешното горене. Това е последният двигател с вътрешно горене с такава мощност, защото е много сложно да се постигнат 1500 конски сили при такъв двигател в такава кола. Човекът, който минава отвъд пределите на възможното, е Волфганг Дурхаймер, изпълнителният директор на марката. Всичко започна с моторите. Бях на 11 или 12 години. Гледах едно състезание с скокове и реших, че искам да се занимавам с това, когато порасна. Дурхаймер бързо разбира, че дарбата му не е да кара коли, а по-скоро да ги проектира. Дори да се упражнявам денонощно, няма да стана световен шампион. Затова реших да се концентрирам върху технологичната страна. Желанието да стане инженер го отвежда в Техническия университет в Мюнхен, където печели стипендия Фулбрайт. Но едно случайно разгръщане на автомобилно списание промени изцяло живота му. Прочетох за един проблем при състезателните мотори и реших, че си заслужава да работя по него. Това е началото на забележителна инженерна одисея. Обадиха ми се от Порше. Искате ли да станете продуктов директор на 911? Година и половина по-късно Дурхаймер вече е начало на целия отдел за разработки на Порше. В началото не можех да повярвам. Мислех, че това е максимумът, който може да постигнеш като инженер. Колата беше бърза, все пак беше 911 и не вярвах, че може да се направи нещо по-добро от нея. Едно телефонно обаждане променя тази нагласа. Предлагат на Дурхаймер най-висока позиция в Бугати. Бих казал, че това е последователност от благоприятни обстоятелства.
Когато помислих над предложението и като знаех какви коли правят в Бугати, осъзнах, че може да се стигне и по-далеч. Работата е започнала 3 години преди това. Последната разработка на W16 е с мощност 1200 конски сили. За да се увеличи максималната скорост, инженерите пресмятат, че мощта на новия двигател трябва да се увеличи с 25%. Това се равнява на целия двигател на нормална кола. Още в началото на проекта разбрахме, че ни трябват 1500 конски сили. Двигателят с 1500 конски сили ще е най-мощният правен някога за сериен модел автомобил. Нужно е много време, за да се създаде такъв двигател. То не може да се пресметне в дни или седмици, а само в години. Човекогодини. Екипът ни е работил по двигателя без прекъсване около 3 години. Такъв двигател се проектира много дълго време, но се сглобява само за 6 дни. %95 от него са нови, но 4-те турбокомпресора са най-важни. При първото запалване на двигателя се включват само 2 от 4-те компресора. Но щом той достигне 3800 оборота в минута, се включва и другия чифт. В резултат на това двигателят произвежда максимален въртящ момент от 70% от обхвата на мощността. По време на разработката определено имаше проблеми, които не ми даваха да заспя нощем. Допълнителната мощност създава друга трудност. Как точно да се охлажда този нов мотор? Затова екипът разработва нова водна помпа, която изпомпва 800 литра охлаждаща течност. Това са близо 10 средно големи вани. А при максимална скорост помпата придвижва по толкова течност из целия двигател на всяка минута. Щом прототипът е готов, го подлагат на подробни изпитания и откриват още една пречка. Когато включихме двигателя към един динамометър, уредът прегря и се счупи. За да изпита творението си, екипът трябва да построи ново съоръжение. За да докажат, че двигателят е надежден, го пускат на пълна газ за 24 часа без прекъсване. Ако пътуваше, би стигнал от Волфберг, Германия, до Феникс, Аризона. Справянето с топлината е голямо предизвикателство при такава кола. Ако имате двигател с 1500 конски сили, има над 3000 конски сили като топлинна реакция. 3000 конски сили са достатъчни, за да захранват един среден дом над 2 месеца. Справянето с този проблем зависи от дизайнерските решения и едно скосяване на задницата. Екипът на Бугати се е спрял на конфигурация на двигателя за най-новата си супер кола. Остава да решат проблема как да го опаковат в красива външност. Никое ново Бугати не се прави така, с едно щракване на пръсти. Мислех за това денонощно. Един дизайнер винаги се пита какво следва. На Ахим Аншайт се пада задачата да смени формата на една легенда, като запази успеха на марката. Работя по тази кола от повече от 10 години. В това студио съм създал различни предложения. Направили сме стотици скици и модели. Това беше важна част от живота ми. Кариерата ми беше поставена на карта. Пътят на Ахим към химикалката не започва с изкуството, а по-скоро с образование в бокса.
Международните състезания с мотори стават все по-популярни. Имам теория, че за да проектираш коли, има два варианта. Или родителите ти са архитекти, дизайнери или художници в по-общия смисъл, или си хванал моторния вирус. Баща ми беше състезател през 60-те. Израснал съм в боксовете в света на Гран-при. Дизайнът обикновено трябва да помага за продажбите на дадена кола. Но в дизайнерското студио на Bugatti целта е малко по-различна. Няма как да иначе, щом създаваш кола, която трябва да се движи със скорост отвъд бариерата от 400 км в час. Всичко започва с много мислене, но мислите се изразяват най-добре чрез скици. Щом екипът се спре на подходяща скица, тя бива пренесена в цифровия свят. Мисля, че започнахме с тези извивки. Но все пак е нужно да докоснеш и усетиш машината. Затова скулптор създава глинен модел в мащаб 1:1. Всеки панел се обработва с любов и внимание, докато стане съвършен. Линиите трябва да изглеждат добре, но най-важен е пътят, по който въздухът минава покрай колата. За да може една кола да се движи с над 400 км в час, трябва внимателно да се пресметне аеродинамичния поток около и през колата. Да се насочи чист въздух. Това звучи лесно, но не е. Докато машината се движи напред, създава турбулентност. Колкото по-неспокоен е въздухът, толкова по-малко енергия съдържа, а двигателят W16 се нуждае от огромно количество въздух с голяма енергия. Затова екипът се обръща към Далара. Едно от най-известните имена в моторните спортове. Ако някога сте гледали Инди 500, значи сте виждали тяхното аеродинамично шаси в действие. Намираме се във въздушния тунел на Далара. Ще изпробваме модел с големина 40% от реалната. Тази инженерна фирма започва работа през 1972. Първите им успехи в състезания показват ясно, че те могат да впрегнат вятъра. Въздушният тунел представлява вентилатор, който произвежда над 1000 конски сили. Той избутва въздуха към модела. Тунелът може да произвежда вятър със скорост до 200 км в час. Това е далеч от смайващата максимална скорост на Широн, но е достатъчно, за да се определи къде попада най-спокойният въздух. Вътре в модела има уред, който измерва силите. Има и 250 датчици за налягане, които използваме, за да събираме данните. Моделът в сравнително малък мащаб помага на специалистите да измерят въздушния поток около колата и дори в нея. Трудно е да задържиш колата на пътя, когато се движиш с над 400 км в час. За сравнение, един Airbus излита при скорост около 280 км в час. Екипът открива, че въздухът, който обгръща горната половина на колата, стига до отворите, като запазва 95% от налягането си. Въздухът влиза в това смукателно отвърстие, което го води надолу към двигателния отсек. Техническите данни водят до особено дизайнерско решение. Изведнъж си казахме, еврика, осъзнахме, че техническите нужди налагат уникално дизайнерско решение. До голяма степен имаше момент на неизбежност. Това е може би най-добрата индикация и илюстрация как формата се определя от работата на машината. Щом екипът намира начин да вкара най-полезния въздух в колата, е време за следващата сериозна трудност. Как да го изкарат, щом двигателят приключи с него? Задачата въздухът да бъде изкаран от двигателния отсек води до смайващия отрязан заден край. Това, което установихме във въздушния тунел за долната 1/3 от бронята, беше, че ако премахнем налягането там и го изместим в страни през отворите за колелата, постигаме ефекта, който търсим. Има нещо подобно и за задната страна. Да, получава се нещо като ефекта на Вентури. Срязаният заден край концептуално прилича на това да сложите палец върху отвора на маркуч, докато водата е пусната.
Отворът става по-малък и налягането се увеличава, като в същото време създава вакуум в останалата вода. Задната страна на колата прави същото. Създава зона с подналягане на метър и половина зад колата. Това изсмуква горещия въздух от цялото двигателно отделение тук. Прекарването на въздуха около двигателя с 1500 конски сили е само началото, когато се опитваш да създадеш най-бързата серийна кола в света. Освен това, трябва да охладиш нещо почти 2 пъти по-мощно. Шестнадесетцилиндровият двигател на Chiron генерира 1500 конски сили и би трябвало да постигне доста по-висока скорост от 400 км в час. Но бързината е само половината от работата. Ако искаш да спреш кола при такава скорост, ти трябват 4000 конски сили. Това значи, че тази топлинна енергия трябва да се изведе някак от колата. Охлаждането на спирачките на колата е проблем, който екипът буквално атакува челно. Има интегриран охлаждащ въздухопровод във фаровете. Той отвежда въздух под налягане право при спирачките. Подобно на Veyron, Chiron комбинира механичните спирачки на всяка гума с въздушна спирачка отзад. Ако започнете да спирате от 400 км в час с нея и с механичната, може да постигнете убиване на скоростта равно на почти 2 пъти G. 2 пъти G или силата на гравитацията по 2 е нещо впечатляващо. Но силата на механичната спирачка е още по-изненадваща. Новата спирачка е 3 пъти по-мощна от двигателя. Цялата тази мощ се изпитва със специална машина. Нещо ново от Мишлен и света на гумите? Направихме тестовете на Мишлен. Правим и изпитания на гумите с динамометъра. Когато проправяш нов път за рекордите, големият двигател и мощните спирачки не стигат. Задължително трябва да разработиш и нови гуми. Казахме, че ще го направим, но днес вече не знам как. Мишлен започва да разработват нова гума в свръхмодерната си фабрика в Клермон-Феран, Франция. На огромния полигон има високоскоростна писта, уникално мокро трасе и асфалт, който да накара гумите да крещят от ужас. При серийните гуми има гаранции за дълга употреба, като те издържат на повече триене, висока скорост и големи разстояния. До началото на производството остават броени месеци. И гаранцията е толкова важна, че трябва да се напише отвъд океана. В центъра за изпитание на гуми на самолети в Шарлът, Северна Каролина. Това е тайно съоръжение. То е единственото, където може да се тестват такива скорости. Говорим за много повече от 400 км в час. Става дума за подобряване на собствения ни рекорд, така че върху гумите ще действат по-големи сили, и то при огромни скорости. При над 430 км в час върху гумите действа силата на гравитацията, умножена по над 3000 пъти. И то само във въздушната клапа. Преди в Мишлен правехме гуми за състезания, като 24 часа на Льо Ман. Състезателните коли в Льо Ман развиват до 340 км в час. Новият Chiron ще е с над 25% по-бърз. Затова се налага да отидем на този полигон. Машината, с която изпитваме гумите за Льо Ман, не може да работи толкова бързо. Има компютърни модели и те ни показват какво можем да направим при такива високи скорости, но нямаме опит, защото сме първите, които го правят. Уеднаквяването на данните от цифровия свят с тези от реалния изисква изпитание на най-мощния динамометър за гуми в света.
Не сме далеч от началото на производството. Виждам, че гумата наистина е способна да издържи на тази скорост. Това ми дава увереност. Началото на производството наближава и бъдещият успех на марката на пистата, като нищо може да зависи от комбинацията между наука и природа. След почти цяло десетилетие размишление, Bugatti най-после избира път за новата си суперкола. Те са създали и изпробвали двигател с 1500 конски сили. Проектирали са корпус с оптимална аеродинамика, както и съвсем нови спирачки и гуми. Но надпреварата към финалната линия едва сега започва. Това е огромно предизвикателство, с което трябва да се бориш всеки ден, ако работиш за нас. Няма място за неуспехи. Часовникът отброява дните до производството на първата кола, а напрежението расте все повече. Няма нищо по-важно от това. Имаме колеги, които забравяха рождените дни на децата си. За да успее, екипът трябва да слее артистичната външна част с техническите изисквания под нея. Процесът започва. Видът на колата се съобразява с техническата част. Стил и техника се срещат в Далара Автомобили, където използват съвсем земен материал, за да създадат свръхмодерен карбонов монокок. Както виждате, по монокока работят много инженери. Монококът представлява техника за проектиране, при която външната черупка на колата осигурява структурната й цялост. В началото компютърният модел на дизайнерския отдел се съобразява с наученото във въздушния тунел. Работим с програмата CAD. Създаваме 3D геометрия и правим симулации чрез FEA. FEA, или анализ на крайните елементи, е компютърен инструмент, който симулира сили от реалния свят. Анализираме всичко, което е свързано с твърдостта, безопасността и силата на структурното шаси. Оценката започва на един монитор, но скоро се прехвърля на много модерен симулатор за виртуално шофиране. В него пилот изпитва колата още преди да я произведат. Екипът прави общо над 100 000 симулации. Отчитаме много високи стойности на твърдостта. Говорим за кола, при която има повече от 50 000 нютон-метра в секунда. Превозно средство с 50 000 нютон-метра твърдост в секунда е толкова силно, че ако поставите два средни минивана върху предната лява гума, задната дясна гума ще се повдигне само с 1 градус. Идеята за съпротивлението на деформация на автомобилите не е нова технология, а природа. Екипът използва архитектура, подобна на тази на медена пита. Има един слой карбон, медена пита и още един слой карбон. Това се нарича структура сандвич и се използва при самолети и ракети. В тази стерилна зала 50 работници създават структурата, подобна на медена пита. Нужни са 150 слоя и над 1500 часа, за да се сглоби един монокок. В началото листове от карбонови влакна се наслояват в кълъп, а после конструкцията се вкарва в автоклав, който изпича монокока при 135 градуса по Целзий в продължение на над 15 часа. Щом корпусът е обработен, се мести в свръхмодерна фреза с контрол на климата. Нужен е още един ден за премахване на излишния материал.
След това е необходим още ден и половина, през който целият монокок се сканира с помощта на лазер. Така се проверява дали мерките на шасито са правилни. Готовият монокок тежи само 100 кг. А ако всички карбонови влакна се разпънат нацяло, дължината им би била равна на разстоянието от Земята до Луната, умножено по 9. Времето продължава да тече. Инженерите на Богати бързат да приключат с работата по първата им нова кола от десетилетие насам. Идва време за по-грубата част. Цялата кола се поставя в уред за изпитание на шасито. Трябва да направим тестове преди пътните изпитания, което значи изпитания на полигон. Това съоръжение ще покаже всички сили и усуквания върху всяко колело. Цялата кола се движи върху него. 3 седмици и половина симулират почти цяла година на пътя. Това е първото ни подобрение на издръжливостта. Проверяваме и дали твърдостта е като при симулациите. Малцина познават новия Широн по-добре от главния инженер Вили Нетошил. Не мога да повярвам. Налага се да го кажа, защото това е мечта за всеки инженер. Никой не вярва, че е възможно да си намериш такава работа. За Нетошил влечението към инженерството не започва на пистата, а по-скоро в калта. Той е начало на проекта на Volkswagen за пикап. След като завърших инженерното си образование, проектирах пикапи. Нетошил и екипът му изкарват прототипите на първото им голямо публично пътуване из Алпите. Изглежда забавно, но всъщност е важен инструмент за определяне на напредъка на проекта и за това колко работа остава. От време на време правя изпитанията лично. Оценявам колата сам, за да усетя как реагира тя и какво друго бихме могли да подобрим. Екипът откарва прототипа на прочутата писта Нардо в Италия. Тя е построена през 1975 и предлага уникален кръг с наклонни дължина 12 км и половина, който е толкова голям, че се вижда от космоса. Изпробвахме колата на Нардо и помня, че усетихме някои реакции на задната ос, които не ми допаднаха особено. Последния път, когато бяхме на Нардо, направихме някои промени по задната ос. Екипът е монтирал новия вариант. Добре ли работи при високи скорости? При всеки цикъл от изпитания през няколко седмици стискам палци да не се появи нещо важно, което да ни върне на чертожната дъска, защото би било катастрофа. Предотвратяването на катастрофи не става само на пистата. Някои прототипи са направени за да се карат бързо, а други за да се гарантира качеството. Добре дошли в Индикар! Това са майсторите на висококачествени детайли по поръчка в малки бройки. Тук вътрешността на Широн се сглобява внимателно и бавно. Майстор сглобява индивидуален панел. После го монтира на точен модел, за да се увери, че пасва идеално. Завършените интериори се изпращат до Молсайм, Франция, който е на 550 км. Остават само няколко седмици и в ателието на Богати кипи усилена работа по последните прототипи. Това е последната стъпка преди началото на производството. Всичко се сглобява на ръка. В ателието няма роботи, има само хора. Сглобяваме колата като болидите във Формула 1.
нужни са 3 души, за да вкарат мотора на мястото му. Едва 14 болта съединяват задното шаси с кабината. Когато правите кола, която развива над 400 км в час, всеки един процес е жизнено важен. След 1 седмица новата кола е готова за първото си пътуване на пътя. На въртящия се път. Тук правим всички пътни изпитания, за да тестваме спирачките и други неща. После се монтират извитите страни, които са най-големите карбонови панели от корпус в автомобилния свят. После слагат и вратите. И предните панели. И задния капак на двигателя. Детайлите са изработени с невероятна прецизност. Щом външността е на мястото си, са готови да добавят ръчно изработените вътрешни елементи. Когато правите кола за 2,4 милиона евро, е много важно всичко да е качествено. Завършените прототипи се отправят към един от най-обичайните полигони в света. Това е единственото място в света, където екипът може да премине границите на постигнатото досега. Добре дошли в RLSien, един от най-модерните и безопасни автомобилни полигони в света. Тук или ще бъде разрешено серийното производство на Chiron, или инженерите ще се върнат пред чертожната дъска. RLSien. Това е моят офис, нашият офис. ERA е свята земя за хиперавтомобили. Това е единственото място на земята, където марките може да се опитат безопасно да развият скорост отвъд бариерата на 450 км в час. Специалното на ERA е, че тук има участък за максимални скорости. Инженерството често е като битка, подобна на маратон, в която всичко се измерва. Преди екипът да се опита да подобри световния рекорд, трябва да проверят колата на етапи. Днес целта е да преминат бариерата от 400 км в час за пръв път. Това е последното изпитание за нашия екип. Сега ще разберем дали е възможно. Началото на производството наближава и екипът не може да си позволи недостатъци. Ще направим тест за стабилност при висока скорост, защото ще развием 400 км в час. За целта трябва да спазваме мерките за безопасност на всеки етап. Ефектът от малките промени може да е голям на пистата. След няколко обиколки Лорис се връща в бокса. Не може да премине 400 км в час, защото задният спойлер не се движи правилно. Ако екипът не отстрани проблема, серийното производство не може да започне. Казах им, че направих някаква странна маневра на наклона. Преди Лорис да излезе от бокса, екипът пренастройва софтуера за контрол на движението. Да опитаме пак. Да пробвам ли? Да запаля ли двигателя? Да. Проверяваме какво става, дали спойлерът е здрав. Като инженер още се притеснявам дали всичко работи съвършено. След няколко обиколки Лорис прави нов опит. Една бърза обиколка с Chiron е наистина много бърза. Когато си в колата, светът просто лети край теб.
При над 400 км в час всичко изглежда работи според плана. На Bugatti са им били нужни над 200 комплекта гуми, 55 обиколки на ера и над 100 000 км изпитания, за да стигнат до тук. Сега им остава единствено успешно да развият повече от 400 км в час, за да може инженерите да разрешат началото на производството. Това не се прави между две уговорки от графика ни. При почти максимална скорост Chiron изминава по 120 метра в секунда. Това е дължината на крилата на два самолета Boeing 747. В секунда. Годините работа дават резултат. Лорис вдига повече от 400 км в час. Точната му скорост остава търговска тайна, но инженерите разрешават началото на серийното производство на автомобила. Работихме много упорито, за да подобрим всеки малък детайл. И вече може да видите, само погледнете това. Обратната връзка от шофьора е много положителна. След години работа до късно и тежки дни, екипът е осъществил първия етап от своята цел. Най-после може да представи първото чисто ново Bugatti от десетилетие насам. Предизвикателството беше голямо. Имаше много стрес, наложи се да решим доста проблеми. Все едно си носил огромен камък на плещите си. Но накрая казваш, сега вече съм на върха. Постигнах целта си. Винаги съм се шегувал, че колегите ми правят по 10 коли годишно, а аз по една на 10 години. Но си струва и съм много щастлив, че днес съм тук. Колата вече е факт, но срещата на марката със съдбата в света на хиперколите остава. Само времето ще покаже дали Bugatti може да подобри собствения си рекорд за най-бърза серийно произвеждана суперкола. Често си мисля за този рекорд, но съм уверен, че ще се справим. Знам, че сме на предела на физиката. От началото на века насам Bugatti определя стандартите за чиста мощ и висока скорост в автомобилния свят. Целта е новата им кола да е още по-бърза и да измести границите на физиката още по-далеч. Искахме да демонстрираме на света колко бързо може да се движиш с разрешена от закона кола. И сме готови да предизвикаме останалите в автомобилния свят да ни победят. Вече има фирми, които се опитват. Харесва ни да имаме конкуренция. То е като в състезанията. Не е забавно да си сам, но ако някой те затруднява сериозно, животът става интересен. Bugatti Chiron. Ръчно изработен шедьовър. Инженерно чудо. И може би зенитът на ерата на автомобилите с вътрешно горене. Студио Медиалинк.